Ни сигнал тази сутрин е от Стара Загора. За зрители, които ни писаха, че са подложени на системен тормоз от проститутки и сутеньори в техния квартал. За какво става дума, провери репортерът Емил Митев и операторът Павел Баев. Ето и подробностите. Изхвърлени презервативи, шум и крясъци през малките часове. Това са принудени да търпят хората, живеещи в близост до Старозагорския парк станционна градина. Те ни сигнализираха, че след залез слънце между блоковите пространства се превръщат в сборища за платени секс-услуги. Това, което става пред нас, е сборище на проститутки и травестити. Има и хомосексуалисти, най-различни. Периметъра им е доста голям. Аз поне съм виждала, да кажем, 5-6 момичета, понякога и 10 момичета. Събират се, тормозят населението. Най-жестоко и са нещата след 12:30-1 часа, когато започва караница между самите проститутки за клиентите и има и бой от страна на сутеньорите, от страна на проститутките една с друга. Изобщо това е психически тормоз. Това продължава някъде до 2-3 часа сутринта. Това, което мога да кажа, е, че повече така претенции предявяват не към младите хора, а към хора в средна възраст мъже. Част от жителите на квартала не посмяха да застанат пред нашата камера. Те обаче споделиха, че проститутките много често дори пребъркват джобовете на почерпените си клиенти за пари. Те преди влизаха и в ходовете вътре, което беше много неприятно. В ходовете, в асансьорите, по етажите. Аз мисля, че всички знаят, че има тук проституция, но никой нищо не прави. Така че, според мен и полицията не се гледа както трябва работата. Пристига колата, събира ги и после отново същата история се повтаря. В този парк всяка вечер момичета продават плътта си. Той се намира на 600 метра от общината в Стара Загора и само на няколко от домовете на обикновените хора. Когато падна нощта, ние също решихме да проверим какви са тарифите. Момичетата пристигат малко след 23 часа, докарани и охранявани зорко от своите сутеньори. Желаеш ли нещо? Какво? Свирки, вани. Какви пари? 15 лева. Какво 15 лева? Свирки, вани. И двете една цена? Да. И как така? Така. Няма ли по-силно нещо? Няма по-силно, само ако искаш 10 лева. 10 лева? Да. И къде? Не тук туалетници. Къде в туалетните? Не, до туалетници има нещо. Ако ще ни вини някой, ма. Може и долу. Не те ли е страх, бе, там са цингета? Не знам, ама щастлив надолу. За кой се страх? Скоро и другата колежка се присъединява и помага в уговорката. Айди! Айди, ще бъдеш доволен. Мане. Айди, Кажи колко искате. 20. А? 20. За какво? Няма ли българки тук, бе? Няма българки, само ромки тук. Не ви ли е страх, бе, там са ченгетата, бе? Защо ме е страх? Само на пресечка от общината също срещаме секс-труженичка. Тя ни кара зад близкия трафопост. Тарифите са същите. Имаме само тук отзад, от другата страна. Къде? Тук отзад и от другата страна. Тук по балконите на хората. Да. Ама знаеш ли колко бойла да видиш? Няма за да видим само. Аз няма да те карам на лошо място и някой да те гледа какво правим. И мен ма срам от хората. Не знам поне всичките места. Тук, защото свети лампата. Има как мини човек и светлетка така. Тук на хората не ви ли такова? Няма ли са представя? Казах и не ми е за първи път. Какво? Не ми е за първи път. Не ти е за първи път. Покрай продажбата на плът процъфтява и рентиерството. Обяви за отдаване на стаи под наем за по час са разлепени в целия квартал. Значи, център с намират. В смисъл, център Алана, ако знаете, не е това, където е общината. Така. Но пак е близо. Аз видях, че пишете, че сте дискретни, така да се каже, защото аз искам да си воля гости. Аз искам да си воля гости там. За момичета става въпрос. Точно това е целта и идеята. Който дойде ползва. След секс се почиства, завършва се, смеят се чашат и преперат, кое за един час 10 лева. Добре. 2 часа 15 лева.
Въпреки че от областната дирекция на МВР не пожелаха да коментират случаите на проституция в квартала, уточниха, че извършват ежемесечни проверки. От началото на годината акциите са 8, като има съставени 68 предупредителни протокола. За миналата година те са били 235. Колкото до ефекта от тях, оставяме да прецените сами. За тази сутрин Емил Митев, BTV.